Щом така е престина съда, аз какво мога да направя по този въпрос? Има наистина много, за мен мощни неустановени. Не, че са напълно установени, но то е много трудно да се докаже това нещо. Затова съда не може да вземе прибързано решение. Аз съм до някъде съм съгласен с съдията. За вас всъщност каква присъда би била удовлетворение някакво? Поне някакво... Нищо няма да му удовлетворение. Разбира се, да, но все пак каква според вас справедлива? Няма представа вече. Защото все пак болката продължава в съда. Продължавам, но... Какво очаквате да се случи? Какво да ви кажа? Преди време очаквах. Вече съм притръпнал с всичко. Нека това, което съда в момента реши днес, как го приемате? Това, че няма оправдателна присъда на този етап. Той няма и осъдителна. Да, разбира се. Той няма осъдителна. Не. Той съда се изложи мотиви. Да, разбира се. Нищо повече от това не мога да кажа. Наистина. Очаквате ли нещо през този период ново да се случи? Нищо ново. Аз ви обещах. Добре. И ще си спазя обещанието. Може ли няколко въпроса само? Как приемате решението на съда? Не можем нищо да коментираме. Съдията прояви разбиране и иска да бъде процесът максимално коректен и за двете страни. Това, което съм доволна. А че ще се проточи още много време, предполагам, вярвате, че това е свързано с голямо емоционално натрупване.